Ами, да ви се представя. Аз съм Ацетилин. Майка ми е софарма, а аналгина ми е братовчет. Та заради тези роднини от мен се очаква не да създавам, а да оправям главоболие, да свалям температури, да гоня симптомите на настинка и грип и да лекувам ставни възпаления. Това съм аз, Ацетилин. А животът е хубав, когато сме здрави. Лекарствен продукт за възрастни. Съдържа ацетилсилицилова киселина. Преди употреба прочетете опътването. Търсете в аптеките. Без рецепта.